Здравейте! Здравейте на всички! Правим това видео, за да засегнем една много важна тема. Тема, която е особено популярна сега, в тези кризисни и динамични времена, в които живеем. Времена, в които аптеките са празни, всички имуностимуланти изчерпани. Нормално именно в такива периоди хората да прибягват до всякакви методи и средства за посилване на имунната система, кои обаче са ефективни, ще разгледаме днес. Всъщност, най-често срещаното заболяване, заради което хората взимат добавки за подсилване на имунната система, това е настинката. Настинката е едно от най-често срещаните инфекциозни заболявания сред хората и разбира се, е логично една от най-често честите причини за посещение при лекар. Съществуват над 200 вируса, които могат да бъдат причина за обичайните симптоми на настинка. Това е извадка от един популярен български сайт за хранителни добавки и в него може да видите колко пъстра е категорията на добавки, стимулиращи имунната система. Едва ли ще намерите сайт въобще в цялото интернет пространство, сайт за хранителни добавки, които да няма поне няколко вида добавки от категорията имуностимуланти. Повечето хора всъщност смятат, че имунната ни система представлява нещо като мускул и давайки витамини и минерали, ние може да я напомпаме и да я направим по-силно. Не знам дали ви е правил впечатление обаче, че когато стане въпрос за подсилване, никой никога не казва какво точно се подсилва на тази имунна система. Друга често използвана фраза е да подкрепим. Все едно, че имунната ни система се бори срещу гравитацията и нещо, което се нуждава от постоянна подкрепа. Едно бързо търсене в Google с ключовите думи Boost Immune System дава близо 200 милиона резултата. 200 милиона. За да ви демонстрирам нагледно колко глобално популярна е тази концепция за усилване на имунната система, ще ви покажа едно проучване, което проучва съдържанието на и твърденията на именно такива сайтове. Изследването анализира 185 уебсайта чрез търсене в Google с ключови думи усилване на имунната система и открива цели 37 подхода. От тези 37 подхода за усилване на имунната система на първите места най-често споменани са били диети и плодове, след това витамини, антиоксиданти, пробиотици, минерали и витамини. Учените открили, че всъщност високата честота на споменаване на ето този продукт на витамин С в съгласие с други проучвания, според които от всички хранителни добавки, продавани на пазара, витамин С е най-често използваната добавка за усилване на имунната система и предотвратяване на настинки. Всъщност популярността на това вярване, вярването сред обикновения човек е основна причина за популярността на вярването сред обикновения човек, че добавките подсилват имунната система и основна причина за тяхното купуване, като някои изследвания показват, че повече от 25% от европейците купуват хранителни добавки, консумират хранителни добавки и около 50% от американците консумират хранителни добавки. Важен момент, който открили учените в това изследване, което ви показах, е, че представената от изследваните сайтове информация не дава отговор на твърдението как да подсилим имунната система. Имайки предвид, че по определение подсилване се има предвид усилване на имунната система над нормалното й ниво. Тласък, който трябва да стимулира имунитета над нормалното ниво. Всъщност, това, което правят тези сайтове, е по-скоро да информират как да предотвратим вече съществуващ имунодефицит. Всъщност, засилването на имунната система с добавки е идея, зад която липсват всякакви доказателства. Всъщност, засилването на имунната система с добавки над нормалното ниво е по-скоро невъзможно. Защо? Да, наистина идеята, че можем да усилим имунната ни система с добавки е много примамлива, но тя е по-скоро илюзорна поради няколко причини. Първо, имунната ни система е изградена от множество, огромно разнообразие от клетки, които отговарят за различни патогени. Точно затова ние не знаем кои клетки и до каква степен да подсилим. Дори всъщност и всичките тези твърдения на рекламирани добавки да правеха точно това, което твърдят, че правят, т.е.
подсилват имунната система, ние нямаше да искаме да го правят, тъй като свръхактивирането на имунната система всъщност може да е опасно за нашето тяло. Тук може да видите последствията и състоянията, до които може да доведе свръхактивна имунна система. В много случаи свръхактивната имунна система е толкова опасна, колкото всъщност е имунната система, която не работи. Това са автоимунни нарушения, получени поради хиперактивните имунни реакции, в резултат на които имунната ни система започва да напада нормални и здрави клетки. Или с други думи, имунната ни система се обръща срещу нас. Добре, ясно е, че с добавки не можем да свръхактивираме имунната система. Предполагам, че го разбрахте. Няма доказателства, че можем да свръхактивираме имунната система. Има ли обаче такива, които все пак са активи, са ефективни за превенция, например, на настинки и на различни респираторни инфекции? Нека започнем с най-често използваната за това витамин С. Какво знаем за витамин С? Всъщност витамин С е, високи нива на витамин С се поддържат в много клетки, като едно от местата, в които концентрацията е много висока, това са именно клетките на имунната система или белите кръвни телца, левкоцитите. Точно за това знаем, че дефицит на витамин С може да намали способността да се борим с инфекции, но няма доказана ефективност при липса на дефицит. Тоест, ако нямаме дефицит на витамин С, а това е рядко срещат хора с такъв дефицит, няма доказателство, че допълнителен прием може да доведе до усилване на имунната система. Все пак някои изследвания показват, че може да намали продължителността на настинката. Един такъв систематичен обзор за тези от вас, които не знаят и не са ни следили, метаанализите и систематичните обзори са най-силните доказателства в науката. Един такъв метаанализ и систематичен обзор обхващащ 29 контролирани изследвания и повече от 11 000 човека стига до следните заключения. Не се наблюдават ползи от допълнителен прием на витамин С при хора, които започват да го взимат едва когато вече са се разболели. При хора, приемащи редовно витамин С обаче, тук учените препоръчат между грам и 2 на ден, се наблюдава редуциране на тежестта на стинката и нейната продължителност с 8% при възрастни и 14% при деца. Неуспехът на витамин С добавките да намалят честотата на настинки показва, че суплементация е неоправдана, но може да бъде полезна за хора, изложени на тежки физически упражнения. Редица проучвания показват, че витамин С намалява продължителността на настинките, но това не се потвърждава в терапевтични проучвания. С други думи, вярването, че витамин С има някакъв превантивен характер за настинките, е абсолютно категорично опровергано. Тоест, резултатите от този систематичен обзор показват, че витамин С е абсолютно неефективен по отношение на превенция на настинки. Тоест, дали ще взимате или няма да взимате витамин С, няма да намалите шанса си или да увеличите, няма да намалите шанса си да боледувате. Това, което обаче може да се случи, ако вие го взимате редовно, е да намалите продължителността на боледуването с до 8%. Не е нещо значително, но все пак. Въпреки това, тези резултати не се подкрепят от много изследвания, не се повтарят в много изследвания, все пак може да кажем, че по-голяма част от резултатите натежават в полза на това витамин С да има ефективност. Но отново, не по отношение на превенция, а по отношение на намаляване на продължителността на боледуване с до 8%. И то само при редовен прием. Нека да разгледаме и другата най-популярна добавка, що се отнася до превенция на и лекуване на настинки – цинка. Какво знаем за него? Цинката е естествен компонент на над 300, участва в над 300 ензимни клетъчни реакции и естествен компонент на много тях, включително клетъчно деление и формиране на ДНК. Дефицит на цинк води до тежка имунна дисфункция. А много хора, страдащи от това състояние, умират от инфекции. Тъй като дефицита води до толкова тежки последствия, идеята, че повече цинк ще доведе до повече имунитет, е много така атрактивна, изглежда много логична, но всъщност отново няма доказателства, че допълнителен прием на цинк в отсъствието на дефицит може да доведе до засилване на имунната система.
изследванията показват, че както при витамин С, прием на цинк може да намали продължителността на настинката. Ето какво показва един такъв систематичен обзор. Обхващаш 18 рандомизирани контролирани експерименти върху повече от 1700 човека. Прием на цинк в първите 24 часа след разболяване се свързва с значително редуциране на средната продължителност на настинката, но е необходима известна предпазливост заради хетерогенност на данните. Този ефект се наблюдава при прием на повече от 75 мг на цинк на ден под формата на таблетки за смучене. Към настоящия момент не може да се направи твърде препоръка за профилактична суплементация с цинк поради недостатъчно данни. С други думи, първо, ефективност на цинк се наблюдава при консумация на доста по-високи от препоръчителните дози. Много изследвания не показват абсолютно никаква ефективност от цинка, когато се консумира в дози, които са равняващи се на препоръчителните за прием, нещо от сорта на 10-20 мг. Тук препоръчителната консумация на цинк е близо два пъти по-голяма от горната безопасна граница на прием, или 75 мг. По-голяма част от изследванията всъщност изследват не цинкови таблетки, а таблетки за смучене. Имайте го предвид, таблетки за смучене. Предполага се, че и те са по-ефективни заради това, че престоят по-дълго в гърлото, водят до изпускане на цинкови иони и засилват евентуално локални имунитет в гърлото, водят до блокиране и разпространението на вируса в носната кухина. И трето, отново цинковите добавки не водят, нямат превантивна цел, не може, на този етап нямаме доказателства, че могат да имат превантивна стойност по отношение на настинки. Това, което знаем, е, че те могат да доведат отново, както и витамин С, до редуциране на продължителността на настинката, но нямаме данни за превантивност, т.е. нямаме данни, че ако пием цинк, ние ще боледуваме по-рядко. Не може да кажем това. И отново, запомнете, става въпрос за цинкови таблетки за смучене, не обикновени цинкови таблетки. Повечето изследвания са правени именно с такива цинкови таблетки за смучене. Така че ако цинка има ефективност, така и го взимате с цел намаляване, третиране на настинка вече след като се разболеете, по-скоро си взимайте цинкови таблетки. Така, следващата добавка, която ще разгледаме, това е ехинацеята. Ехинацеята е друга, една от най-често препоръчваните добавки за лекуване на настинки и превенция. Ето какво казва един систематичен обзор. Обхващаш повече от 4600 човека и 24 различни контролирани изследвания. Въпреки че е възможно да съществуват малки ползи от консумацията на продукти, съдържащи ехинацея, не са открити доказателства, че могат да са ефективни по отношение на лекуване на настинки. Резултатите от индивидуални проучвания показват положителни тенденции за съществуване на ползи, но клиничното им значение е под въпрос. С други думи, абсолютно не е ефективно. За да ви покажа какъв огромен контраст има между представяните в интернет пространството така твърдения за този продукт и реалните всъщност заключения на тези силни доказателства, които ви показах, ще ви покажа точно едно такова рекламно съобщение на една популярна, на една голяма компания за продаване на хранителни добавки тук в България. Ето какво се твърди в сайта и именно за този продукт. Действа против инфекции, мощен имуностимулатор, увеличава броя на белите кръвни клетки. Съвременното билколечение използва ехинацея основно срещу инфекции, предимно такива на горните дихателни пътища. Резултатите от съвременни изследвания показват, че растението стимулира имунитета и защитава от организма от инфекции. Отново ще ви прочета заключението на метаанализа, систематичен обзор от преди малко, за да направите разликата. Въпреки че е възможно да съществуват малки ползи от консумацията на продукти, съдържащи ехинацея, не са открити доказателства, че могат да са ефективни по отношение на лекуване на настинки. Резултатите от индивидуални проучвания показват положителни тенденции за съществуване на ползи, но клиничното им значение е под въпрос. С други думи, има резултати, които показват някакви положителни резултати, но със съмнително клинично значение, статистическо клинично значение. Общото виждате какъв е контраста. От една страна
от една страна твърдения, че твърдения на компаниите, които ги продават, че стимулира имунитета, защитава организма от инфекция, увеличава белите кръвни телца. От друга страна, това, което казват на научните изследвания, не са открити доказателства, че могат да са ефективни по отношение на лекуване на стинки. Това беше само един пример за огромния контраст между представените твърдения от компании за хранителни добавки и реалните научни данни. Това се отнася почти за всяка една друга добавка. Просто ви го показвам, за да видите реално какъв е контраста и защо не трябва да се доверявате сляп именно на рекламни брошури на компании, продаващи такива продукти. Следващият продукт, който ще разгледаме, е чесъна. Чесъна често са приписани магически качества. Магически качества, какво ли не, той е жив години, стотици години живее в нашата народо психология, митология, народолечение и какво ли още не. И често се превъзнася и често се често му се приписват буквално магически качества и свойства. Ето какво казва един систематичен обзор на изследвания, свързани с чесъна и способността му да лекува, предотвратява настинки. Твърденията за ефективност на чесъна при обикновена настинка изглежда, че до голяма степен са основани на доказателства с ниско качество. Въпреки че са проведени много изследвания върху чесъна и неговите производни, точният му биологичен механизъм все още остава да бъде изяснен. Точка. Да, има наистина много изследвания, които показват, че има някакви ползи, но много е важно, точно заради това, когато търсиме, когато подбираме изследванията, трябва да търсим изследвания със силно качество. Обикновено изследването с най-силно качество. Това са систематизираните, това са рандомизираните контролирани експерименти, а именно такива изследвания обикновено се обобщават от най-силните систематични обзори и мета-анализи. Толкова за чесъна. Общо взето, на този етап нямаме силни данни, които да показват, че той има тези приписвани му магически качества. Следващата добавка, която ще разгледаме, това е витамин D. Систематичен обзор от 2018 година казва следното. Суплементация с витамин D е безопасна и може да предпази от остри инфекции на дихателните пътища. Пациентите с най-голям дефицит и тези, които приемат витамин D веднъж дневно, са тези, при които се наблюдават най-големите ползи. А за да се осигурят задоволителни нива на витамин D през зимата, е важно да се започне суплементация още в началото на есента. Съществуват обаче множество изследвания, които не подкрепят тези резултати и следователно е необходимо да се проведат допълнителни проучвания относно дозата на прием на витамин D за профилактика и лечение на обикновена настинка. С други думи, може да предпази от остри инфекции дихателни пътища. Обикновено тук хората, които имат най-голям резултат, са хората с най-голям дефицит. Да, и за витамин D знаем, че той участва в една поддържана оптимална имунна система и така логично предположим, че ако имаме на дефицит на този витамин, съответно може да компрометираме работа на имунната система. Това показват и много тези изследвания, че тия хора, които всъщност имат най-големите ползи, тия са с най-ниски нива на витамин D. Та имайки преди, че това е най-ниския, най-големия, най-разпространен витамин дефицит в цял свят, е логично да го суплементираме с цел да се предпазим от странични ефекти, свързани с дефицит. Отново обаче не всички изследвания потвърждават тези ползи, т.е. не знаем категорично, че той има такъв превантивен, категорично, че има превантивен характер и категорично, че има ефективност по отношение на настинките. Следващата добавка, която ще разгледаме, често също добавка, на която често се приписват такива ползи по отношение на имунната система, дори на този продукт точно се рекламира с имюн сапорт или с подкрепа на имунната система. Ето какво казва един систематичен обзор от 2018 година по отношение на коластрата. Голям брой изследвания при кърмачите и възрастни показва, че говеждият IgG може да предотврати инфекции на стомашно-чревния тракт, инфекции на горните дихателни пътища и възпаление. Тези проучвания обаче варират значително в броя изследвани лица, дизайна, дозировката,
и измерваните крайни точки, което прави трудно обобщаването на генерални изводи относно ефективността на богатите на имуноглобулин препарати. Следователите допълват. Чисто механистично говежи IgG се свърза с много човешки патогени и алергени, може да неутрализира експериментална инфекция на човешки клетки и да ограничи стомашно-черевно възпаление. Следователно, включването на перорални говежди имуноглобулини в специализирани млечни продукти и в храненето на бебетата може да бъде обещаващ подход за подпомагане на имунната функция при уязвими групи, като кърмачета, деца, възрастни хора и имунокомпрометирани пациенти. С други думи, отново обещаващи резултати не са категорични обаче. Общо взето, хетерогенност на резултатите отново. Различните изследвания показват различни резултати. Не всичките изследвания не при всички изследвания се наблюдават положителни резултати, но везната натежава в полза на това, че най-вероятно има полза от такъв тип добавки. Какво да кажем за стандартните медикаменти, за с които ние лекуваме настинки? Това са назалните спрейове, сиропите за кашлица и антихистаминовите препарати. Няколко такива систематични обзора, които ви показах и за добавките до сега, всъщност показват малки или никакви ползи по отношение на намаляване на продължителността или тежестта на боледуване. Малки или никакви. Все пак, използването на такива медикаменти може да ни направи се почувстваме по-добре, като ни помогне с симптомите. Това е, ако има някакви ползи, то това е по отношение просто на облегчаване на симптомите. Но малки или никакви ползи по отношение на намаляване на продължителността на боледуване. Добре. Идва логичен въпрос, има ли нещо, което със сигурност помага? Разгледахме няколко вида добавки, на които се приписват магически ползи. Видяхте всъщност, че становище на науката не е толкова категорично. Че всъщност имаме данни, че тези добавки могат да помогнат, но в никакво положение ние не мога да кажем, че със сигурност помагат. При всички, при всякакви дози и със сигурност помагат. При всякакви състояния. Общо взето, нямаме категорични данни, които на базата на които заключим, че те добавки са категорично ефективни. Затова логичният въпрос, има ли нещо, което със сигурност помага, което не се чудиме, помага ли или не помага, нещо, което знаем, че със сигурност помага. Да, има. Една от тях е ето това, което виждате, нарича се изопринозин. Преди да кажа повече думи за него, ще прочита резултатите от един систематичен обзор от миналата година за изопринозина. Ето какво казват учените. Доказано е, че инозин пранобекс, известен като изопринозин, повлиява положително имунната система, като засилва размножението на Т-клетъчните лимфоцити и активността на естествените клетки убийци. Повишава нивата на провъзпалителните цитокини, като по този начин възстановява слабата имунна реакция на имуносупресирани пациенти. В същото време е показано, че може да повлияе на нивата на вирусни РНК и по този начин да инхибира растежа на няколко вируса. Поради своите имуномодулиращи антивирусни свойства, в допълнение на това, че е безопасен за употреба, той се използва широко от 71-а година срещу вирусни инфекции и заболявания, сред които подостър, склерозиращ паненцефалит, херпес симплекс вирус, папилома вирус, ХИВ, грип, остри респираторни инфекции, цитомегаловирус и инфекции с Епщайн-Бар вирус. С други думи, определено категорични, така, доста категорични резултати, доста категорично накланяне в посока на силна ефективност. И то не само за респираторни вируси, които причиняват и настинката, и редица други доста по-опасни вируси. Това, което обаче трябва да знаете, че изопринозина не е добавка. Той е антивирусно лекарство. Тези от вас, които са ни следили, знаят, не веднъж сме говорили за разликата между лекарствата и добавки. Че също за да се продава едно лекарство на пазара, за него се по закон се изискват двойно слепи контролирани експерименти, които да доказват тяхната ефективност. При добавките това не се изисква. Точно заради това производители на добавки могат да си кажат всичко.
Та така, това е антивирусно лекарство с доказана ефективност, безопасно всичкото отгоре, много, на много от вас може би лекарите вече са предписали, доста и безопасна е, така, това е нещо, което трябва да обсъждате с лекарите си, когато искате да подсилите имунната система. И отново тук става въпрос за подсилване на имуносупресирани пациенти, т.е. тази добавка няма да има имуностимулиращо действие вече, ако сте здрави, ще има такова действие, ако след като вече се разболеете. Как можем да помогнем на имунната си система извън тия неща, извън консумацията на лекарства и на добавки? Има ли нещо, което можем да направим? Разбира се, че има. На първо място това е да се храним здравословно. Учените всъщност отдавна са открили, че хората, които живеят в бедност, например, те, които се надохранват, са по-уязвими и по-често се разболяват. Всъщност обаче не знаем дали тия разболявания са причинени от нутриентни дефицити или от мизерията, в която живеят, от това, че живеят в по-ниско хигиена среда и е по-нормално се разболяват, защото са обкръжени от бактерии и вируси. Нямаме директно доказана връзка, все пак знаеме, че различни дефицити могат да компрометират имунния отговор. Говорихме вече за тях. И витамин D, цинк, витамин С, но въпреки това нямаме доказана директна връзка между здравословната диета и имунната система. Все пак, имайки преди цялостно благоприятния ефект от здравословна диета върху общото здраве на човек, е разумно да се стремим да се храним здравословно. Второто нещо, което се предполага, че всъщност помага, това, разбира се, са редовните упражнения. Точно както здравословната диета, упражненията могат да допринесат за общото здраве и следователно за здравословна имунна система. Упражненията могат да стимулират циркулацията, индиректно да спомогнат работата на имунната система, като подсигурят това, че нашите клетки, убийци на вирусите, бели кръвни клетки, се намират там, където трябва. И си вършат работата ефективно. Сънят е изключително важен за почти всичко, като някои изследвания показват, че ако хората, които системно се недоспиват, е доста по-вероятно да се разболеят, а и съответно тези, които се недоспиват, се възстановяват значително по-бавно. Стресът в днешно време е приписан почти за всичко, което не може да си обясним. Специално за стресът, вероятността за заболяване се увеличава с броя на стресовете в живота ви, чисто статистически. Колкото по-стресирани сте, толкова по-вероятно се разболеете от почти всичко. Стресът обаче, проблема му е, че е много трудно измерим. За едни малко количество стрес е огромно непосилно количество за други. Много трудно измерим и все още не може да го измериме. Да не говорим, че е много трудно да намалиме стреса в живота си в сегашното забързано ежедневие, с което живеем, особено в обстановка като сегашната. Това, което може да направим обаче, е да увеличим капацитета си на носене на стрес. Как? Редовните упражнения в това отношение помагат много. Много изследвания показват, че те увеличават капацитета ни да носиме на стрес. Така че ако не може да го намалите, упражнявайте се. Това ще ви повиши общия обем, общия капацитет на това да понасяте на стресови ситуации. Така, да обобщим всичко, което казахме до тук. С кои добавки можем да усилим имунната система, ако сме здрави? Надявам се, че може да си отговорите на този въпрос, без да е необходимо да ви обобщавам. Но все пак ще го направя за тези от вас, които не са разбрали. Няма такива добавки. Няма добавки и нямаме доказателства, че въобще има нещо, с което ние може да свръхактивираме имунната си система. Дори и да имаше, ние нямаше да искаме да го правим, защото щеше да е опасно за нашето тяло, щеше да свръхактивира имунната ни система, което пък увеличава вероятността за автоимунни заболявания и затова нашето тяло да започва да работи срещу нас. Тоест, към настоящия момент нямаме данни, че с нещо може да усилиме толкова имунната система, че тя да скочи над нормалното си ниво. Кои добавки обаче могат да бъдат ефективни при боледуване? Една от тях беше витамин С. Изследванията показваха слабо намаляване на продължителността на стинките, но тук запомнете, само при редовен прием. Няма да имате резултати, ако я пиете. Няма да имате никакви резултати, ако пиете витамин С
така, ако започне да пите след като сте се разболели. Така, допълнително, което трябва да запомните, че витамин С не няма превантивна стойност. Т.е. основното, за което се купува от хората, е превенция на настинки. Всъщност не е ефективно в това отношение. Витамин С не води до превенция на настинки. И с витамин С, и без витамин С еднакво ще... вероятността да се разболете ще бъде еднаква. Второто, цинка, и тук данните ни, научните данни показват, че е възможно значително намаляване на продължителността на настинката. Трябва да се взима обаче в доста по-големи дози, около 75 мг в рамките на една седмица, веднага след като се разболете, и забележете. Цинкови таблетки за смучене, необикновени таблетки. Основната част от изследванията, които намират тези резултати, са справени с цинкови таблетки за смучене. На трето място витамин D. Отново данните по-скоро сочат в посока, че може да предпази от настинки, като колкото по-голям ви е дефицита, толкова по-вероятно е да работи. Така ли не, че това е една от добавките, за които се препоръча почти константен прием, заради това, че е много често разпространен дефицита, така че така ли не, че трябва, е хубаво да консумирате тази добавка с цел да предотвратите влизане в дефицит. Така и коластърта. За коластърта също данните сочат, че по-скоро може да е ефективна в подпомагане на имунната функция, но тук отново става въпрос за при хора с компрометирана имунна функция, т.е. с по-ниска, с имунодефицит, т.е. с слабо работеща имунна система. Та така, помнете, че много от изследванията за тези добавки не потвърждават ползата им. Затова учените използват ключовата дума може. Все пак резултатите клонят в ползата на тяхната ефективност, на тези 4 вида добавки. Имайки преди, че повече от тях са напълно безвредни, не пречи да ги консумираме при нужда, т.е. при разболяване. Ако има нещо обаче, което наистина може да е ефективно, това са антивирусните лекарства като изопренозин. Единственото доказано към настоящето доказано средство за сега, с което можем да предотвратим вирусна инфекция, т.е. може да има наистина превенция, това са ваксините. Че ще чакаме такава и за коронавируса към края на годината. Така, надявам се, че това видео ви е харесало. За тези от вас, които ни гледат в YouTube, защото това видео ще го качим и там, харесайте ни канала, защото ще пускаме още интересни видеа и теми, видеа на тема добавки. Скоро обмисляме да пуснем видео за това, кои са най-популярните добавки за имунната система, които са пари на вятъра. До тогава, хранете се добре, упражнявайте се и се наспивайте. А ако случайно се разболеете, пробайте някои от тези 4 добавки, но не забравяйте, че антивирусните лекарства, не добавките, антивирусните лекарства са това, което има наистина доказана ефективност. Бъдете здрави и до скоро!